Произхождаме от 4 региона в Южна Франция. Оттам черпим своите корени и човешки ценности. Там начертахме и своя път. 4 региона, чието начални букви заехме, за да създадем нашето име и нашата идентичност. РЖТ. Руерк, Оверн, Живодам и Тарн. Те са нашата здрава основа. Двигателят, който ни позволява всеки ден да преодоляваме предизвикателствата на съвременното земеделие. През десетилетията развихме допълващи се дейности, за да можем днес, всеки ден, да предлагаме иновативни решения. Днес 8 от всеки 10 пакета паста, продавани във Франция, и 1 от всеки 4 багети, продавани в Европа, са произведени с пшеница на ракт. 1 от всеки 2 бири, продавани в Европа, е направена от ечемик на ракт. С нашите 1300 сътрудници споделяме едни и същи ценности – уважение, амбиция и автентичност. Всеки ден се ангажираме. Изследваме, Следваме общи цели. за да направим нашата компания по-силна. И различна. РАКТ е основана от земеделски производители от региона Авейрон като земеделски кооператив. Днес техните наследници са основни акционери в групата, която се развива в 2 допълващи се направления – РАКТ Плато Централь и РАКТ Семанс. През 1962 година кооперативът, вече преобразуван в акционерно дружество, предприема стратегическата стъпка да създаде собствен отдел за растителна селекция и научно-изследователска дейност. В края на 90-те години селекционната дейност се обособява като самостоятелно направление под името РАКТ Семанс. Днес групата, утвърден участник в земеделския сектор във Франция и Европа, разширява присъствието си чрез международната мрежа от филиали на РАКТ Семанс. С РАКТ Плато Централь сме ангажирани ежедневно, за да помагаме на нашите клиенти да реализират максимално стойността на своята продукция и така допринасяме за развитието на местната икономика. Нашият експертен опит се изразява в широка гама от фуражи, минерални и хранителни добавки. Предлагаме също сертифицирани семена и осигуряваме диференцирано изкупуване на продукцията. Нашите индустриални и логистични подразделения произвеждат и доставят над 220 000 тона комбинирани фуражи всяка година. Днес над 10 000 земеделски производители ни се доверяват. Изградихме своята репутация върху качеството на консултациите и обучението, което предоставяме. РАКТ Плато Централь разви и собствен отдел консултации, иновации и развитие с екип изцяло посветен на тази мисия. На същата територия оперираме и чрез нашата мрежа от 29 магазина под марката РАКТ Градина и Дом. Поддържаме близост с нашите клиенти в областите градинарство, растения, градинска техника и сервизна поддръжка. Предлагаме и местни продукти от регионални производители. Всеки ден нашите консултанти превръщат всяка идея в реалност. Днес с РАКТ Семанс селектираме, произвеждаме и предлагаме семена за над 40 вида култури. Всяка година инвестираме 18% от оборота ни в научно-изследователска и развойна дейност. С помощта на съвременни технологии и над 400 селекционери и техници, 80 от които са инженери, непрекъснато усъвършенстваме нашите сортове и хибриди. Милиони данни се събират и анализират всяка година чрез интелигентни системи, които ни позволяват да постигаме напредък в генетичното подобрение на нашата селекция. С над 230 нови сорта годишно в каталога,
Ракт Семанс е водеща мултивидова компания, произвеждаща висококачествени семена за множество видове култури. Всеки ден нашите специалисти работят на терен, за да отговорят на конкретните нужди на земеделските производители в 50 страни по света. Изградихме силни партньорства с нашите дистрибутори и постигнахме водещи позиции на стратегически пазари, което ни прави европейски лидер не само при зърнено-житните култури. Нашата дейност по естествен път ни доведе до едно ново направление – биоенергията. През 2006 година поехме ново предизвикателство – оползотворяването на растителните отпадъци. С Ract Energy създадохме нов вид биогориво – агропелети. Освен това, ние сме изследователска и консултантска компания в областта на енергийното оползотворяване на биомасата и си партнираме с индустриални предприятия от различни сектори. В рамките на едно столетие успяхме да изградим група, която днес е лидер в своите области. Доказахме, че можем да създаваме иновативни решения, отговарящи на нуждите на земеделците. Надраснахме 4 региона, от които тръгнахме, за да спечелим доверието на клиенти по целия свят, без да забравяме своите корени в Авейрон и горди от нашия произход. Заедно с вас сме готови да посрещнем предизвикателствата на днешния и утрешния ден. Нека да продължим да търсим решения заедно.